временна експозиция, която ще бъде посветена на юбилеите на Великотърновският университет. 25-тият и 50-тият юбилей. Надявам се, пък 8 декември, да имаме за вас една приятна изненада, като ви срещнем с ваши колеги, бивши възпитаници на Великотърновският университет, които са участвали в една театрална формация Метаморфози и са стигнали така до турнета в бившия Съветски съюз, в Франция. И доколкото знам, в рамките на нашия университет през последните години също има ново театрално студио, така че ще бъде полезна на такава среща. Вие какво знаете предварително за историята на нашия университет? За музея? Въобще знаехте ли, че съществува такъв или не? Това разбрахте от вашия преподавател? Да. Тук е момента, в който мълчим и се усмихваме чаровно. Общо взето, да. Предполагам, че за университета знаете повече неща. Кога е създаден, кой е неговият основател. Надявам се да научите доста полезни неща, които така след време вие да предавате на вашите възпитаници и така също се надявам, че ще спечелим някой от вас за приятели на музея, че ще се включите в събирателската дейност и в други дейности. Най-малкото една снимка ще ни оставите от това пребиваване в музея. Тя ще остане в историята и на университета. Самият музей на университета е създаден официално открит преди 3 години, в края на месец октомври през 2010 година от председателят на ЮНЕСКО, госпожа Ирина Бокова, която е и почетен доктор Норис Кауза на Великотърновският университет. Може и снимки от това събитие да видите в Фейсбук и да ги използвате за целите на вашият реферат или там другата работа, която имате да направите. Експозицията представя цялостното развитие на историята на университета, институционалното развитие, учебна дейност, научна, международна дейност, издателска и студентски живот. На студентския живот ще видите така отделено едно значително място в експозицията. В тази част на експозицията в началото виждате портрета на основателя на университета, първият ректор на щална матер, професор Александър Бурмов. Това е неговата пишеща машина, която наследниците му подариха във връзка с отбелязването на 100 годишнината от рождението на професор Александър Бурмов. И до пишещата машина виждате почетен знак на Великотърновският университет, който му е връчен заедно с Евтимиевата награда. Тя е връчена на професор Бурмов посмъртно във връзка с 25 годишния юбилей. В тази витрина са изложени някои от най-ранните документи, книга за личния състав, с имената на първите преподаватели, едно писмо на един от бъдещите ректори, професор Георги Данчев, във връзка с организирането на конкурси за асистенти. А това малкото картонче е известието, което е изпратено до първата кандидат-студентка на тогавашния Висш педагогически институт. Университетът е създаден първоначално като Висш педагогически институт и на това листче пише, че молбата е получена и тя е заведена под номер 1 и се съобщава на кандидат-студентката кога ще бъде изпита по история. Тогава не е имало интернет и писмата молбите са изпращани по почтата и съответно отговорите също. Тук виждате формуляра, който са получавали приетите студенти. Фото си от откриването на Висшия педагогически институт. На големия фото виждате момент от речта на ректора на университета. Целите и задачите, които той поставя пред новосформираното висше учебно заведение, са доста високи. Те са записани в
уводната статия на Университетския вестник, който излиза в същия ден, когато е официалното откриване на Висшия педагогически институт, 15 септември 1963 година. И там е написано, в института се подготвят високо квалифицирани специалисти и институтът да се оформи като нов център на българската наука, и по-късно тези две цели са постигнати. На фото номер 7 виждате част от първите преподаватели на новото висше учебно заведение, а на този свитък са изписани имената на основателите на университета. Той е правен във връзка с 25-та годишнина и всички, чието имена фигурират, там са получили такъв, ако те вече не са били между живите, техните наследници. Следващите ректори на Великотърновския университет са професор Петър Русев, който е и първият и единствен заместник ректор по времето на мандата на Бурнов, който преждевременно е прекратен във връзка с внезапната му смърт през 1965 година. На фото с номер 2 виждате дългогодишният помощник ректор. Той е на работа в господин Стефан Марков, който работи в университета до 1988 година. И следващите ректори на университета са видният български археолог професор Станчев, известен след това като Ваклинов, професор Георги Димов, професор Желя Оржиев, а на големия фотос е представен момент от подписването на договор за сътрудничество между Българската академия на науките и Висшият педагогически институт в Велико Търново, година 1969. И това е първият договор на Българската академия на науките с висше учебно заведение. А в тетрадката, тя е тетрадка за покани за академически съвет, в нея се съобщава какъв ще бъде дневният ред на поредното заседание и съответно лицата, които е трябвало да присъстват, са се подписвали и ценна най-вече заради автографите. Настъпления панел е представена най-общо структурата на Великотърновския университет. Първоначално има 5 катедри, които обслужват първите специалности. Това са българска филология, руска филология, западна филология, история и изобразителни изкуства. През 1968 година се обособяват първите два факултета, историческият и педагогическият, като през 1974 година от историческия факултет се отделят катедрите по изобразително изкуство и поставят началото на самостоятелен факултет. Педагогическият факултет официално е създаден през 1983 година и всички следващи от сега съществуващите факултети са създадени след промените, т.е. от 90-те години насам. Вие сте в рамките на педагогическия факултет, на специалната педагогика, така че някъде водят официално от 1984 година, когато всъщност когато е открита първата учебна година. И така някак се е създала подобна традиция в университета да се отбелязва не годината на създаването, а първите випускатели, впрочем и с Висшия педагогически институт, документите от 1962 година, но още първите преподаватели са започнали да отбелязват като годишнина 1963 година, когато официално открита учебната година. Един от важните моменти в историята на нашата алма матер е обявяването на Висшият педагогически институт за университет. Това става в дните, когато се отбелязва 600 годишнината на Търновската книжовна школа, затова виждате този надпис на големия фотос, т.е. 600 години от създаването на школата на патриарх Евтимий, а нашият университет, може би ви е известно, се счита за продължител на традициите на Търновската книжовна и художествена школа. И на 14 октомври 1971 година е издаден указа за преобразуването на института в университет. Пристига лично Тодор Живков. Мисля, че
Те не е ясно кой е Тодор Живков, така дългогодишен правдържавен и партиен глава. Той прочита указа и връчва символичният ключ на тогавашният ректор, професор Жельо Аржиев, и самият ключ може да видите изложен в витрината. До него един поздравителен адрес от музея в град Велико Търново. Следващият ректор на университета е избран вече от средите на преподавателите, докато тези са ги наричали външни преподаватели. Те са външни ректори, те са били хора, които са на основна работа в институтите на Българската академия на науките и временно са изпълнявали на длъжността и ректор на университета. Професор Георги Димов е начало на университета от 1971 до 1979. Вече мандатите на него и на следващите ректори са не по 2 години, както в този момент, а по 4, така че той изкарва 2 мандата. По време на под негово ръководство е построена новата на университета, учебен корпус номер 1, така че значително се разширява материалната база. Поставя се началото и на тържествени ритуали и един от важните моменти е 8 май 1978 година, когато в университета пристига Светослав Рьорих, известен мислител, художник, който живее в Индия. Виждате на заден план съпругата му Девика Рьорих, която е актриса, получила образование в Европа, в Съединените американски щати, и сутринта се провежда церемонията по удостояването на Светослав Рьорих с званието почетен доктор, а след обяд Людмила Живкова, може би сте чували това име, дъщеря на Тодор Живков, но по това време тя е председател на Комитета за изкуство и култура и тя открива тържествено паметника на патриарх Евтимий, който всички вие, надявам се, че познавате. Нещо така любопитно, Светослав Рьорих е син на Николай Рьорих. Не знам дали сте чували това име, но той е известен с това, че предлага първия пакт за защита на културните ценности в света. Той е подписан през 30-те години само от американските държави. И тъй като Людмила Живкова имаше една програма за всестранно развита и хармонична личност, имаше обявена година на Николай Рьорих, следващата беше на Леонардо да Винчи. И в страната през 1978 година бяха организирани изложби на Николай Рьорих, а също и на Светослав Рьорих. Неговото посещение в Търново е било съчетано и с откриването на изложба. Тук виждате изложени първите почетни знаци на Великотърновският университет, каквито се връчват на носителите на Евтимиевата награда, чието имена ще видим изписани в другата част на експозицията, и на почетните доктори на университета. Имената ги виждате изписани на този панел. До откриването обаче на музейната експозиция са изписани имената на почетните доктори, т.е. без тези от последните 3 години. Следващият вече ректор на Великотърновският университет, само да попитам с колко време разполага? Нямаме лекции, въпросът е само записите да ни държат. Въпросът е вие да запомните все пак нещо, да ви направи впечатление от всичко това, което сте видели. Естествено, не всичко може да се запомни. Целта е да видим това, което ще остави във вас най-крайни спомени и впечатления. На фото с номер 24 виждате известният руски българист, академик Дмитрий Лихачов, който е както почетен доктор на университета, по-късно посмъртно става почетен доктор, а преди това той оценен с Евтимиевата награда, която нашият университет връчва на учени, които имат заслуги в областта на българистиката. И сега, ако сте присъствали на откриването на Симфоновата руска книжовна школа, това беше 10-тият пореден юбилеен, никой от вас сигурно не е бил в четвъртък. Беше откриването. Беше връчена тази Евтимиева награда на един гръцки учен.
На фото с 26 е представен момент от откриването на паметника на братята Кирил и Методий. Прави ли впечатление, че той се намира на друго място, а не там, където е днес? Днес се намира горе в градинката, където е кръста. А първоначално той е бил тук в тази градинка, която е към улица Теодосий Търновски, където е спир, къде като се качвате по стъпалата, само се остава в дясно там на една площадка, по това по-широка така, по това може да се ориентирате за старото място на този паметник. Иначе от 2000-та година той е преместен на новото място. Представени са моменти от преподписването на договора с Българската академия на науките. Друг момент е посещението на тогавашния министър на образованието, професор Александър Фол, виден учен търполог. Сте чували това име? Моменти от сключването на договор с Софийският университет и тогавашният ректор академик Близнаков. Следващият ректор на университетът е професор Сталин Георгиев. Тук виждате връчването на символите на университета или регалиите на властта на следващият ректор, професор Георги Димов, момент от откриването на Богословския факултет, подпис печат на професор Ангел Давидов като ректор и орден за трудова слава, който е връчен на професор Ангел Давидов във връзка с 10 години от обявяването на Института за университет. Следващите ректори на университета, след доцент Владимир Попов, известен български специалист в областта на старата история, най-добрият познавач на историята на Древният изток, са вече възпитаници на Великотърновският университет, т.е. били са студенти в нашия университет и по-късно са застанали начало на тази институция. Това са професор Иван Стоянов, който е завършил специалност история, професор Иван Харалампиев, специалност българска филология, завършил в нашия университет, дългогодишни преподаватели и настоящият ректор, професор Лепостов. Виждате моменти от малко така ускорявам екскурзоводската беседа, тъй като виждам, че някои колеги нямат търпение. Колеги, ако не ви е интересно, нали, никой не ви е довел на сила, може да си тръгнете. Така, най-тържествено отбелязан юбилеят, 25-я. Предполагам, че знаете, че юбилеи са 25, 50, 75 и 100 годишнините. И вече там на кръгло число, съответно. Виждате почетния знак на университета във връзка с 25-та годишнина. А в тази витринка указ и орден Народна република България, с който е удостоен университетът по повод 25 годишния юбилей. В тази витрина виждате част от знамето на университета. На него виждате настоящият знак, го наричат. В миналото е бил гербът на университета. Сега в настоящия момент герба е, може да го видите на панела, предполагам, че всички познавате, нали, този знак с братята, с светите братя Кирил и Методий. Първоначално нашият университет се е наричал Висш педагогически институт братя Кирил и Методий. След това с преобразуването му в университет започва да се нарича Великотърновски университет Кирил и Методий, т.е. без братя. И след промените 1989 година, 90 година има едно решение за преименуването му на Свети Кирил и Методий. Интересна е историята на този знак. По време на археологически разкопки на холма Трапезица, под ръководството на професор Станчо Баклинов, е открит един средновековен медальон с две лъвчета едно по друго и те влизат така в основата на знака. Този знак е дело на доцент Христо Иванов от факултета по изобразителни изкуства, за съжаление между живите, и той така ги стилизира и вплита абревиатурата на университета в тях. Малко по-различен и първоначалният вариант на този знак можем да го видим в
първите почетни знаци. Абревиатурата ВТУ значи буквите са разположени една по друга и така много елегантно са поставени лапичките на лъвчетата върху самите букви. Тук е малко по-различен този вариант. Мисля, че вие сигурно се досещате защо се е наложило 2000-та година да бъде премахната тази част от знамето. Нещо не се вписва с новото време. Тук има символите на предишният социалистически период, петолучната звезда и този надпис, където народът там и ние, е надписът на тогавашната студентска младеж, а той е бил преди това още на РЕМС, младежката организация на Комунистическата партия, а там в малката витрина виждате един декоративен восъчен печат, който е правен по всяка вероятност във връзка с 25-та годишнина. Знаете ли какво е имало тук на този хълм преди да стане университет? Виждате тук постройки, как е изглеждал хълма през далечната 1963 година. Тук са били трудовите казарми, които се е наложило за много кратко време да бъдат преустроени за нуждите на университета. На преден план се вижда една къща на руски белоемигрант офицер. И най-напред тази къща е била съборена, на нейно място е построен ректората, който е открит за учебната 68-69 година. След това са съборени тези два блока, където са били разположени ателиетата на скулпторите и на тяхно място е построен учебен корпус 1. В 70-те години е построена елата и на фото 5 виждате в общи линии е завършен така университетския комплекс, като по повод 25-та годишнина, това е 1988 година, е построена и е официално всъщност открита спортната зала. Във връзка с сегашният 50-ти юбилей на университета е реконструирана отново. Мисля, че другите части от университета са ви познати. Пети корпус, където се намирате вие, факултета по изобразителни изкуства, сега напоследък и медицинския колеж беше предоставен на университета. Някои от вас настанени ли са в тези общежития блок 2, тук в района на университета? Така, за сведения само да кажа, че това са първите експериментални общежития в страната от този род с единични стаи. И продължаваме нататък. Семейството на професор Димитър Филипов, чието портрет видяхме, подариха всички негови ордени, медали, включително бюрото, пишещата машина, негови ръкописи. И тук в експозицията са включени някои от най-емблематичните. Орден за заслуги към полската култура от чуждестранните, от нашите, може да видите едни от високите държавни отличия през от миналия период, орден Народна република България, за заслужил дятел на културата, орден Кирил и Методий първа степен, и понеже след като приключва втория си мандат, професор Димитър Филипов работи като заместник-председател на Комитета за изкуство и култура. Той е сред организаторите на Асамблеята Знаме на мира, така че по този повод виждате там и този медал. Значката му като член на Съюза на учените в България, и малко преди неговата смърт той е удостоен със званието почетен ректор на Великотърновският университет и е почетен гражданин на Варна и на Смолен, тъй като през последните години от своя живот той освен в УНСС, след това преподава и във Варненския свободен университет, и той е сред основателите на филиала и той е всъщност основателят на филиала на Варненския свободен университет в град Смолен. И сега преминаваме към тази част от залата, където е представена учебната дейност. Във витринката виждате в тази витрина някои от вещите и важни документи на професор Станчо Въклинов, неговото удостоверение за
професор, членска карта на Съюза на учените в България, Библия, очилата, лупата и една страница от неговите лекции, иначе в музейния фонд се съхраняват лекциите по археология. Те са в основата на книгата, която по-късно той издава, посветена на българската археология. На това табло виждате част от първите преподаватели, някои от първите випуски на специалност българска филология и история на университета. Сред тях е и бъдещият професор Казимир Попконстантинов. Предполагам, че сте чували това име, който така стана особено популярен сред така по-широките среди с откриването на мощите на Йоан Кръстител край Созопол. Ето го тук на тази снимка. Той е вторият випуск на специалност история. Там някои колеги в момента, където гледат отличията на академик Радев удостоверението, виждате и Хердеровата награда, факсимилета на оригинали са това, Хердеровата награда на Казимир Попконстантинов. Сред първите преподаватели са утвърдени имена в областта на изкуствата. На фотоса на големия може да видите Никола Кожухаров, Васил Стоилов, Васил Захарев, Никола Гелов, Любен Белмустаков. А това е едно писмо на Васил Стоилов до тогавашния заместник ректор Пеньо Русев, в което обяснява своите творчески тързания върху сътворяването на картината за патриарх Евтимий, която днес се намира в картинната галерия. Това са пак част от отличията на професор Станчо Ваклинов. Следващи випуски на университета, а на големия фото е представена аудитория номер 1, която е била използвана за актова зала преди да бъде построена аулата. Промоция на първия випуск право и носителката на първата академична награда на община Велико Търново. Вие колко сте, колеги? Първи. Значи вие сте още в началото и може би не сте чували, че съществува такава награда. Първата награда е получена през 2000-та година, мисля, че 2001 година. И тази награда е в размер на 5000 евро. Така че залягайте на книгите, имате шанс да спечелите тази награда. В нашия университет има няколко научни центъра, но така сред най-утвърдените и едни от най-старите са Търновска книжовна школа и Центърът по българска ономастика. Центърът Търновска книжовна школа се занимава с изучаване творчеството на патриарх Евтимий и неговите последователи и периодично представители от различни страни се събират на симпозиума Търновска книжовна школа. Първият се провежда през 1971 година и както отбелязах, сега съвсем наскоро отшумя и 10-тият юбилеен симпозиум Търновска книжовна школа. Виждате един оригинален плакат от това време, снимка от първия симпозиум, някои от следващите, а тук виждате изложени вещи и отличия на професор Ангел Давидов, когато вече ги споменах като ректор на Великотърновският университет, но той е и изявен българист. Има значителен принос в изследване на старобългарската литература. Центърът по българска ономастика носи името на своя основател, професор Николай Ковачев. Виждате го на снимка номер 8, а на картата са показани районите, които са проучени в топонимично отношение в България. Топонимията се занимава с наименования на различни географски обекти, населени места, имена на животни. Още пък ономастиката е по-широко понятие. Във витрината виждате първата програма на първия симпозиум Търновска книжовна школа, заедно с значки. Тук е
Едно отличие, което е връчено от университета от името на Съюза на учените в България. На този панел са представени някои от по-значимите научни ползи на университета. Традиционно така на 5 години се провежда и международен симпозиум по преподаването. Кой ще ми разкаже на вашите колеги какво са видели? Колеги, вашите преживявания в университета ще бъдат описани под каква форма? Дойдохме и се забавлявахме. Аз ще ви поканя и по други поводи, когато наистина музея се превръща в място за забавление, за така прекарване на свободното време с песни. Може би следващия път ще бъде организирано и с танци. Готова съм да приема всякакви идеи за различни мероприятия. Но нали, после трябва да напишете нещо все пак. Разчитате на вашите колеги, които ще ви кажат. По всяка вероятност е така. Имената на носителите на Евтимиевата награда, след тази на Бегунов, трябва да се добави и тази от годишната 2013 година с удостояването на следващият носител. На тези две табла е представена студентската научна дейност. В миналото е имало множество кръжоци и от една страница от вестник Наука и труд, която сега в момента вашият колега фотографира, ще може да се ориентирате, да видите още в началото кои кръжоци са създадени, с броя на техните членове. В рамките на университета е съществувало студентско научно дружество, което после започва да носи името на основателя на университета. Но интересното е, че първият научен форум на университета е дело на студентите и това е студентската научна секция, посветена на Григорий Цамблак, и там има изложен фотос номер 1 от тази конференция. Тези 3 фотоса заедно с документите са взети от фонда на професор Пеньо Русев и са от една от така емблематичните студентски експедиции Шкорпио 66. Студенти от това дружество под ръководството на преподаватели от университета са проучвани надписките в скалните църкви край село Рояк. Ето тук виждате палатковият лагер, в който са били настанени, пещерите, а това е ръководителката на тази експедиция от студентска страна, Калина Ковачева, която е от първият випуск на специалност българска филология, известна българска поетеса. Представени са и други кръжоци в нашия университет, този по на клуб Античник, който дори имал свое издание, свой бюлетин. Тук може да видите макета на заглавната страница на бюлетина, програма от една научна конференция и една бланка, на която пише, че този клуб Античник е член на Немското историческо дружество. Тъй като от още от първите випуск на специалност българска филология се изявяват редица поети, писатели,